Народният представител от Атака Калина Балабанова подпомогна с финансови средства и семейството на 64-годишната Йорданка Колева от село Стожер, чието домакинство живее без електричество и вода. Йорданка и съпругът ѝ живеят с 120 лева на месец. И двамата страдат от различни болести, за които са им нужни и медикаменти, които не успяват да закупят. Липсата на средства е и причина семейството им да живее без ток и вода. Ти мъжът ти страда от различни болести. Ти обясняваш, че имаш псориазис. Обясни ни сега по-подробно за болестите, за сметките. Някой път аз избухвам. Аз не мога на слънце да работя, защото ми става лошо. Тези псориази. Не на топло, не на студено. И си има сърби, трябва да се чеш. Тук по краката. Нямаш възможност в момента да си купуваш лекарства. Нямам лекарства, да отида някъде на кални бани, нещо. Нали, да се лекувам, пък аз имам нужда, бях от Добрич. При Даронските ми правяха нагревки тук на главата ми. И тук те ми правяха, защото ми нагряват и на кръста и тук. Ми правяха нагревки, седят 20 дена, ама аз тогава ходи да се подписвам без пари и сега нямам право 5 години, не за дърва, не на помощ за нищо, 120 лева живее. И дворето отивам на хората да работя, да купая. За да си докараш някой лев? Да. Вие имате задължения, не сте си плащали тока, водата? Водата ми, тук имам 3 писма, и данка за къщата. Ток имате ли в момента? Нямам, ето проверите. А водата още спряна ли? Спряна, тя е водомерена тук, изкарана. И как се живее без ток и без вода? Отиваме и там, на водоема с каруцата, принасяме шишета от хората, вода. Даваме по 5 лева за пиене. Добре, че ни познават хората. Ни познават и дето отиваме при кака Марика на бат Митко сестра му, тя доди време, жената по 2-3 лева, по 5, доди ред. Олю да взема маса с чашата от нея. Някой помагал ли ти до сега? Моля, помагал ли ти? Ти живееш с 120 лева на месец. Да, мъжът ми опериран, има документи, всичко с клапа на сърцето. Той има сърдечни проблеми. Моля? Сърдечни проблеми има. Да, има. Той и така е, той има платина скоби, градни кош. Му държи тук. И аз не казвам на хората, ако отива някъде на рата, може да го убиват, да му вземат платината. Безтруден живот. Добре, ние сега ще ти помогнем. Аз държа да ти кажа, че нашата програма Православна солидарност ние осъществяваме благодарение на нашия лидер господин Сидеров. Да. И ти сама каза, че никой друг не ти е помагал до този момент. Никой не е добър, никой. Помощта на Атака е част от инициативата на патриотите Православна солидарност.